Здравейте на всички, аз съм Зори, добре дошли в моя YouTube канал. Тази седмица отново ще ви взема на състезание с мен. Събота и неделя се организира 19-то държавно първенство по ката и комите за всички възрастови групи. Но преди това ще ви снимам подготовката на Ичигейки Варна под ръководството на Шихан Емил Костов. Останете с мен, приятно гледане! Да станат за химна на Република България. Добър ден на всички! Изключително съм щастлив и радостен, че отново имаме възможност да организираме такова мероприятие като държавно първенство за ката и комите. Както всички знаете, това е първият ден на първенството, утре ще бъде втория. Днес ще наблюдаваме всички вас, малките деца, как ще демонстрирате ката и разбира се с това комите. Пожелавам на всички успех, бъдете силни и не се предавайте. Всички ние състезателите се заклеваме да се бием честно, да следваме духът на Будо и карате и да се бием честно. 21 октомври 2023 година, Станислав Иванов. Добро утро на всички! Днес е втория ден от първенството. Ще играят от 12 години нагоре юноши, девойки, мъже, жени и ветерани. Дисциплините са ката и комите. Няколко думи първо за вчера. Честито на всички. Много се радвам, че имаше хора, които успяха да преодолеят себе си и всъщност те направиха победата с това, че излязаха на татамито и играха. Това е
победа за всеки един състезател. На тези, които станаха шампиони, им пожелавам следващия път да защитят отново титлата си, което е още по-трудно. А тези, които не са станали шампиони, тренирайте повече, бъдете по-сериозни, опитайте се да видите къде може би сте сгрешили по време на срещата и се опитайте тези неща да ги изтренирате. А днес пожелавам успех на всеки един състезател. Не се отказвайте и покажете максимум от себе си. Приятно гледане! Вторият ден от държавното първенство по карате киокушин, дисциплини ката и умите. Каратеките на Българска киокушин асоциация по България вчера се съревноваваха на тях при възрастови групи от 5 до 11 години, а днес предстои държавното първенство за мъже, жени, юноши, девойки, което е 19-то подред. Кин и Шигеки Варна с треньор Шихан Емил Костов. ОС. Всички ние, състезатели, се заклеваме да следваме духът на будо и карате и да се бием честно. 22 октомври 2023 година. Антон Христов. Откривам официално втория ден на първенството по ката и комите ОС! Desde la